И здравейте потребители на YouTube, аз съм Иван 47 и днес се започна една нова игра Hero Zero. И така, тук сега се регистрирах, рано такова. И започвам така. 5 монети, сериозно? Аз съм мушлото на квартала. И така, това е кръвта, е много важна и силата и всичкото е най-важното. Най-важното, проверете кръвта и това. О, всичко е важно. За едни глупави джапанки си дам парите. Дуели. Да, съм би. Окей, сега се получи пари, сигурно. Окей. Така, да купа някои неща тук. Това колко струва, бе? О, добре. Оф. Че бъркам. А колко струва? Ох, мале, една поничка. Ари. Е, така! Извинете, но съм болен. Сега да минавам мисии. Да, за една монета. Така става. Си изхъба една поничка. И също като събера много пари с такова като направя отбори и такова, и който иска само пратя покана и така. Окей, да се бием срещу някой. Махай се. Оле. Тая ще му би. Сериозно? На кръв останало. Предмет. Така, моля, такива ми, че нямаха. Оха. Добре, спустя. Примерно то. Охо. Имам 111, богат съм. Дам на кукулято. И аз пиша Иван 3, тук BG2. Ако излезни BG1, пишете BG2. Така... 7 монети. 3 монети. Слаб. Я видим колко е слаб. Така. Са го бия. Бих го.
Сега ми даде пак пари. А, не. О, една паничка. Сега пари. И 6 минути. Окей. Така, тази игра е много яка, що ме играят толкова много хора. Много хора. Наистина, наистина. Сега 4-ти левел. Окей. Мухното на селото, сериозно. Оле. Окей. Сега са ми даде пари. Окей. И това дистанционно, ако се питате какво е. Тук може да помолите приятел да ви даде една батерия, да си намалите. Така. Класация. Искате ли да видите най-силния? Гледайте какво имат. Ебайчи. Са го продам този предмет. И щом има някакъв предмет да ви го дадат. Чакайте малко. Бахти. 226 явим. What the fuck? Гледайте! Гледайте! Мале, какво това е? Мале, кръвта му, мале, мале. Окей. Така. О, верно, че това ще го... Колко струва? Ох, мале. Ефтинко. Оле. Не. Окей. Така, хора, това беше от мен и довиждане.